На различни места в страната задържаха две групи за лихварство, бързи кредити и изнудване. Едната е подготвила купуването на гласове за вота в неделя. Последните дни на предизборна кампания, какви са нагласите за вота в проучване на Alpha Research? България в пика на третата вълна на коронавирус. Нещата в рамките на няколко седмици ще се оправят. Натиска върху нас расте. Кина и театри отварят с 30% публика. Заведенията работят в откритите площи до 23 часа. Може да се наложи всичко това, което правим в момента като усилия, да се обезсмисли след една седмица. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. 10 са задържани, обвинени за рекет, изнудване, побои и заплахи за убийство. Жертвите им са клиенти на фирма за бързи кредити. Разследващите събират доказателства, че групата е подготвила и купуване на гласове за предстоящите избори. Иво Никодимов е на пряката ни линия сега. Иво, здравей! Как точно е действала групата? Добър ден. Групата е действала като абсолютно законно е предоставила бързи кредити на хора, които се нуждаят от това. В специфичен столичен квартал като Нови Искър, както и в Дупница и Бобов дол обаче, групата е набирала и клиенти, които имат по-ниско образование, по-мало имотни са и за които е ясно, че ще изпитват затруднение в погасяването на тези кредити. Според информацията, с която разполагаме, отпускани са кредити срещу 20% месечна лихва, т.е. ако изтеглите 1000 лева в края на месеца, трябва да върнете 1200 лева. Неприятното и страшното става тогава, когато хората не могат да се издължат. Чуйте какво каза още ръководителя на специализираната прокуратура. И престъплението започва в момента, в който силово се търси обратното събиране на тези парични средства. На специализирана прокуратура бяха докладвани няколко случая, които касаят силови действия с по-особен интензитет и точно по тази причина се прецени да се образува досъдебно производство и това стана с постановление на прокурор от 30 март 2003 година. Проведоха се разпити на пострадали в качеството на свидетел, 8 от които пред съдия. И на 31-ви се настъпи към извършване на множество действия по разследването, т.е. пристъпихме към реализация. А Иво, с какви данни за купуване на гласове разполагат разследващите? По време на обиските, както в домовете на някои така наречените събирачи на бързи кредити, така и на ръководители на групата, са намерени списъци на хора с три имена и ЕГН, списъци на близки на хора, които са получили такива кредити. Свидетели са разказали, че са имали подобни оферти, че част от задължението ще им бъде, така да се каже, опростено, ако се гласува по подходящ начин на изборите и съответно това се докаже. От прокуратурата обаче казаха, че на този етап това все още са само данни, ако съберат достатъчно доказателства, тогава материалите ще бъдат отделени и ще бъдат изпратени по компетентност за разследване на съответната окръжна прокуратура, тъй като престъпленията срещу изборните права на гражданите се разследват от окръжните прокуратури. Благодаря ти, Иво, за включването. В неделя на парламентарните избори ще гласуват между 2 милиона и 600 хиляди и 2 милиона и 800 хиляди души. Това показва проучване на Alpha Research. То е проведено в периода 27-30 март сред 1007 жители. Предвид обстоятелството, че всеки втори споделя притеснения от влошаването на епидемичната обстановка, от агенцията не изключват и по-рязък спад в избирателната активност. Подобен развой ще окаже влияние не само върху гласовете за партиите, но може да размести и техните позиции. Всеки втори споделя притеснение от влошаването на епидемиологичната обстановка, показва проучването. От Alpha Research смятат, че притесненията от COVID-кризата може да повлияят в последния момент и до урните да стигнат по-малко от 2,8 милиона души. 10% от
тези 2,8 милиона, които са решили да отидат до урните, извинявайте, всъщност много силно се притесняват от това. Други 36% отчасти. Тоест, възможно е в дните до изборите или в самия изборен ден да настъпи по-съществена динамика на спад в избирателната активност, която пък респективно би довела до много съществено разместване между политическите партии. Към момента на проучването разликата между ГЕРБ и БСП е малко над 8 на 100. ГЕРБ приключва кампанията с подкрепа от 28,1% сред твърдо решилите да гласуват. БСП запазва втората си позиция с 19,8%, но с плавен отлив на привърженици. С близки резултати са следващите две политически сили. Има Такъв народ с 12,7% и ДПС с 12,5%. Финалът за тях ще е силно зависим от активността на 4 април. Демократична България е 6,3% и Изправи се мутри вън с 6% с интензивен ръст в хода на кампанията. От националистическите формации с подкрепа около 4% ВМРО е най-близко до изборния праг. Хартиената бюлетина се оказва предпочитана от 55%, машинно искат да гласуват 25%. В специално обращение президентът Румен Радев призова хората да гласуват на изборите с думите: мислете, преценете, гласувайте, защото в неделя всичко зависи от нас. Който не гласува, оставя на произвола на чуждия избор съдбата на родината, своята и тази на близките си хора. По думите му, на кого да поверим бъдещето си, е въпросът, който следва да определи нашия избор. В изборния ден всеки от нас, млад или стар, богат или беден, има своя равен дял в съдбата на България и трябва да го вложи премислено, критично и осъзнато. Който не гласува, оставя съдбата на родината, своята и тази на близките си хора на произвола на чуждия избор, на контролирания и купения вод, които са печален факт от години. Затова призовавам всички вас, пълнолетните българи, мислете, преценете, гласувайте. В неделя всичко зависи от нас. Централната избирателна комисия с призив към политическите сили да предложат преболедували членове на секционни комисии. Причината – няма достатъчно желаещи за COVID-секциите. Има и друг проблем, но за част от избирателите под карантина, кои от тях няма да имат право да гласуват, вижте. Не съществува такава възможност. Хората, които са карантинирани днес, утре и в деня на изборите, просто няма да могат да гласуват. Има и по-сложни казуси, когато карантината е на адрес различен от постоянния и настоящия. Няма как да бъде реализирано тяхно заявление да бъдат обслужени с мобилна урна. Подвижна урна, извинявам се. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вота на 4 април. Полицаите ще следят за реда не само пред обичайните секции, но и в COVID-отделенията. Ще съпровождат и подвижните секции. Те ще бъдат подсигурени с защитни облекла, маски и ръкавици. МВР вече получава сигнали за изборни нарушения. Към момента те са 144, а задържаните са 34. От полицията съобщиха още, че под охрана вече са транспортирани изборните книжа и печати до общините, а утре предстои да бъдат откарани и машините за гласуване. Намираме се в пика на третата вълна. Приятите в болница с COVID-19 минават 10 000 души. Заведенията на открито и фитнес залите вече отвориха. Защо въпреки големия брой хоспитализирани и здравните власти прецениха, че мерките може да се облекчат? Въпросът ми е към Татяна Йорданова, която проследи днешния брифинг. Здравей, Нора. На този брифинг здравните власти потвърдиха, че при третия пик на заразата има много повече хоспитализирани, отколкото при предишните два пика. Това се обяснява с британският щам, но натискът върху болниците остава висок в София град, Бургас, Шумен и Варна. Но защо трябваше сега да се предприеме това разхлабване на мерките? От Здравното министерство отговарят, че от една страна разчитат на вече изградения имунитет на хората, които са се вакцинирали и на тези, които са преболедували вируса. Освен това, според експертите, тази вълна минава с
по-малко смъртност, болниците са по-подготвени да посрещнат потока от COVID пациенти. Това становище обаче възмути част от медиците, които са на първа линия. Чуйте двете гледни точки в следващия репортаж. Разхлабени мерки по време на пик и въпреки хилядите хоспитализирани. Според Здравното министерство това е логична стъпка, обоснована с конкретни данни. Лечебните заведения се справят и издържат на ситуацията, каквато е в момента. Според доктор Кателиева, която наблюдава пика от кабинета на спешна помощ, сега е най-неподходящият момент за разхлабване. Да, случвало се да бъдат транспортирани с екипи на бърза помощ и да обикалят по няколко болници. Вероятността в болница, която е обявена сутринта, че има легла, ти в 12 часа да намериш свободно място. Е много малко. Данните на Здравното министерство сочат, че 74% от леглата, запазени за COVID-болни, са заети. 71% от местата в интензивни отделения също. Горе-долу колкото се приема, толкова се изписват на денонощие, така че поне за София мога да кажа, че в момента всички болници имат готовност, имат резерв. Този резерв не е на 100% запълнен. Не знае как и по кой начин се отчита това, но мога да ви кажа, че усещането на колегите ми, които работят по линейките и тези, които сме по спешните отделения, е, че ние буквално чакаме да се освободи легло. Това показва, че системата е задръстена. Този пик доведе до повече приети в болница. И причината експертите откриват в британския вариант. Това се дължи основно на особеностите на английския щам, който изисква по-рано приемане, който по-бързо води до дихателни проблеми и недостатъчност от нужда от кислород и хората се насочват към болниците. От друга страна, здравните власти отчитат, че в тази вълна смъртността е по-ниска и процентът на положителните тестове е намалял почти на половина. Данните обаче продължават да се гледат с различно око. Да, има две мнения, две различни гледни точки по въпроса с мерките, но какво показват данните за последното денонощие? Нужда от болнично лечение имат 10093 души, като 772 от тях са в интензивни отделения. 4207 са новите случаи на коронавирус у нас, а направените тестове за последното денонощие са 17947. Татяна, благодаря и на теб. Заведения и фитнес зали отвориха от днес при спазване на определени мерки. Много от собствениците на ресторанти обаче се притесняват, че инвестициите им в поредното отваряне няма да се оправдаят. В спортните зали пък въвеждат и свои правила. Още по темата сега от Гергана Гайдарова. Гери, здравей! Здравейте от столичната улица Витушка, където, както можете да видите, сами всъщност доста столичани са решили да се възползват от възможността да използват откритите пространства на заведенията. Не беше обаче такава ситуацията по-рано днес. Доста заведения отвориха своите градини, но очакваха клиенти и се притесняваха, че редовните им посетители няма да дойдат, тъй като се притесняват от ситуацията. Всъщност от днес започна поредното разхлабване на мерките у нас, но то е при доста условия. Заведенията могат да отворят, но само външните си градини и то при ограничено работно време от 6 до 23 часа. Затворени обаче до края на април остават дискотеките, бар-клубовете, пиано-баровете и нощните барове. И освен изискването за това да се използват само външните пространства на заведенията. Разбира се, в сила са и изискванията да има дезинфектанти, да се дезинфекцират и масите след сядането на всеки посетител. Освен това, персонала да бъде с маски. Но от асоциацията на сдружението, извинявайте, на заведенията в България, казват, че тези изисквания почти обезсмислят
мислят отварянето на заведенията. По тяхна информация, против отварянето единствено на откритите части на заведенията са 80% от ресторантьорите у нас. Ако трябва да цитирам заместник-председателя на Сдружението на заведенията в България, Марин Сотиров, той уточни, че ден преди отварянето на откритите пространства на заведенията от Сдружението са излезли с нарочна позиция, че това е нерентабилно. По думите му, отварянето на градините трябва да бъде с пожелателен характер и в същото време да бъдат запазени компенсациите на бизнеса под формата на оборотен капитал и за персонала под формата на мярката запази ме. Но така или иначе, при тези условия бяха отворени заведенията от днес, но не само те започнаха да работят. От 1 април днешната дата отварят и фитнес залите и спортните зали, като и там има изискване да е запълнен само 30% от капацитета. Разбира се, изискванията за предпазни средства също са факт. Но повече за притесненията на ресторантьорите и за това при какви условия започнаха да работят от днес фитнес залите, вижте в следващия репортаж. Още от обяд ресторантьорите в столицата очакваха своите клиенти. Дезинфектанти, работим с маска, в кухнята работвачите си с ръкавици, с маски, всичко както е. А има ли хора обаче, клиенти? Не, няма. Притеснение, че оборотите няма да покрият разходите, има в цялата страна. Има доста колеги, които няма да отворят, които на времето, като се развали, просто нямат хубави навеси като нас. Не се знае дали след една седмица пак няма да кажат да затваряме, тъй като вчера беше пик на заболеваността. И може да се наложи всичко това, което правим в момента като усилия, да се обезсмисли след една седмица. Фитнесите също работят от днес при ограничен капацитет от 30%, както и с предпазни средства извън зоните за трениране. И макар да не са наложени други ограничения, служителите там вече въвеждат и свои правила. Да могат повече клиенти да се възползват от услугата, то е редно, може би, около час да бъде тренировката на клиентите. Големите нехранителни магазини с площ над 300 квадратни метра приемат поръчки онлайн или по телефон, като стоките могат да бъдат взети пред обектите. Клиенти вътре не се допускат. Австрия и Франция въвеждат допълнителни мерки с цел да се ограничи разпространението на COVID-19. Мерките засягат и уикенда на католическия Великден. От днес до 6 април в провинциите Долна Австрия и Бургенланд няма да работят магазините с несъществени стоки, фризьорските и козметичните салони, зоопарковете и музеите. За Виена забраната ще важи до 10 април. Карантинните мерки в 19 района на Франция сега ще обхванат цялата страна. От събота затварят нехранителните магазини и се налага забрана за придвижване на повече от 10 км от дома без основателна причина. Френските училища затварят врати от понеделник и преминават на дистанционно обучение за 3 седмици. Освен това се забранява консумацията на алкохол в паркове или на други открити места. Струпванията от над 6 човека ще бъдат разпръсвани. Занзибар избра да забрави за COVID. Няма тестове, няма карантини, а само тюркуазено синя вода и бял пясък. Ще има ли обаче тази амнезия трайни последствия? Тук никой не ходи с маска. Няма тенти за тестване или вакцинационни коридори. Така вероятно изглежда раят след повече от година пандемия. Властите в Занзибар са решили да не обръщат внимание на коронавируса и за момента това няма тежки последствия. Група приятели, трима от Австрия и един от Италия, си определят среща на острова. 10-дневната почивка им струва по 1500 евро на човек. Доволни са от възможността да бъдат заедно без ограничения и притеснения. Това е единствената дестинация, отворена в момента. Това е и единствената причина да съм тук. На Занзибар пристигат туристи от цял свят. Месеци наред островът беше единствената възможна дестинация за почивка. Тази група идва от Полша. За да дойдем тук не се тествахме, но ще трябва да го направим, когато се върнем от дома. Официалната власт твърди, че на Занзибар коронавирус няма. Всички обаче са наясно, че това не отговаря на истината. През изминалите няколко месеца в местната болница са регистрирани редица случаи на пневмонии. Ресторанти и барове обаче са отворени. За тях пандемията е възможност. Според отчетите ми, пандемията не ме засяга. Точно обратно, оборотите са двойни, печеля повече пари. Опасения за ситуацията на Занзибар изразиха от Световната здравна организация.
а тук животът продължава. Вакцинация не се планира. Четирима души загинаха при стрелба в калифорнийския град, Ориндж, южно от Лос-Анджелис. Сред загиналите има дете. Мъж е открил огън в сграда с офиси. След престрелка с полицията той е ранен и откаран в болница в критично състояние. Мотивите за действията му се изясняват. Властите не съобщават подробности за жертвите. Освен тях има още една пострадала жена, която е в болница, също в критично състояние. От полицията обявиха, че подобен инцидент в Ориндж не е имало от 1997 година. Случаят отново повдигна дебата за разпространението на огнестрелните оръжия в Съединените щати. Финалът по нея носи спокойствие и красота. Мексико съживява туризма с разходки за наблюдение на китове. Властите решиха да се възползват от атрактивните гледки на мигриращите морски бозайници, за да върнат туристите. Наблюдението на китове беше забранено няколко месеца, но с намаляването на броя на заразените, груповите екскурзии с корабчета край северните брегове на страната са подновени. Заради необходимостта от спазване на дистанция, броят на туристите на борда е намален на половина. От началото на 20 век сивият кит е застрашен вид. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. От мен довиждане и приятна вечер.